Франция ще отдели допълнително финансови ресурси за преструктуриране на икономиката, за железопътния транспорт, за инфраструктурата. Ще отдели средства даже за реставрация на замъци и така нататък, само и само да се създава работна ръка, да се създават доходи и по този начин да се противодейства на намаленото потребителско търсене. Не по-малко интересни мерки предприе и Германия. Германия, например, започна да подпомага развитието на най-крупните си отрасли, като автомобилостроенето, като енергетиката, като атомната енергетика и един такъв любопитен, може би, факт за вашите зрители, че там тя прави бонус, в Германия правят бонус в размер на 2500 евро за всеки купувач на нов автомобил. По този начин се подпомага автомобилостроенето. Интересен ход на германското правителство, но така или иначе това е стимул пък да се купуват автомобили. Да се купуват автомобили, т.е. да има търсене на автомобили, за да има производство. Защото стимулирайки по този начин икономиката, ще дойдат доходите. Ще дойдат доходите. Те идват оттам. Ако не дойдат доходите от икономиката, бюджетната пица ще продължи да бъде постна и... Темата с пицата е доста актуална през така, последните недоволството седмици. от отделните вече сфери на публичния сектор ще се задълбочава от недостига на ресурси, който изпитват. Доколкото разбирам, един вид намаляването на държавните разходи не могат да бъдат стимул за икономиката. В никакъв случай. В никакъв случай. Намаляването на държавните разходи свива допълнително потребителското търсене. Значи то веднъж е свито от доходите, които основно се генерират от частния сектор, и когато и правителството намали разходите, тогава съвкупното търсене се намалява и това действа рестриктивно. В този смисъл аз мисля, че са прави тези икономисти у нас, които определено така характеризират бюджет 2010 година като силно рестриктивен бюджет. Силно рестриктивен. Тази рестрикция ще се принесе върху реалната икономика и ще задълбочи още повече нещата. Разбира се, аз си давам много добре сметка, че в условията на намаляване на бюджетните приходи не могат да се правят кой знае какви такива експанзионистични някакви мерки и действия във връзка с увеличаване на държавните разходи. Но тази политика за използване на бюджета като активен регулатор на икономиката може да се приложи в един краткосрочен аспект. Тя може да бъде даже само еднократен акт или няколко такива поредици от стимули в един краткосрочен период, за да може да се стимулира икономиката и да се очаква после мултиплициращ ефект от този преразход, който трябва да се направи, безспорно преразход, т.е. да се допусне определен дефицит, защото приходите намаляват. Аз не мисля, че е толкова така опасно да допуснем определен бюджетен дефицит. Защото излязоха вече публикации, че 5 са само държавите, България е 5-та страна в Европа, в Европейския съюз, които ще приключат 2009 година с незначителен бюджетен дефицит, ако не успеем, разбира се, каквато вероятност има, да достигнем балансиран бюджет. И това, забележете, са богати държави. Става дума за такива държави като Швеция, Дания, Холандия, Литва и 5-та страна е България.
Всички други държави правят значително големи бюджетни дефицити. Например, очакваният бюджетен дефицит за Гърция е 12,5% от брутния вътрешен продукт. Даже средно за Европа се предвижда за 2010 година бюджетните дефицити да нараснат с 2%. И се счита, че брутният вътрешен продукт на България и на Гърция вероятно е доста различен. Ето, според последните данни, близо 6 на 100 спад. Разбира се, безспорно е така, но ние говорим за бюджетен дефицит като дял от брутния вътрешен продукт, а не говорим за абсолютна сума на бюджетния дефицит. И въпреки всичко, независимо от вида на проекто бюджета за следващата година, дали той ще бъде балансиран, какъвто по всяка вероятност ще е, няма да е активен, въпреки намаляването на средствата за здравеопазване, за образование, неминуемо във всички сфери ще има намаляване, но основните са здравеопазване, образование, така или иначе има залегнали приоритети в този бюджет.